Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно. Ето важните коментарни теми до 13 часа. Днес Министерството на здравеопазването представя така очакваните от началото на годината промени в здравната система. Те първо ще бъдат коментирани новите идеи на министър Ананиев, включително и в това студио на Денят. Утре в 13 часа Станимир Хасърджиев от Националната пациентска организация. Няколко бяха вчерашните послания на Доналд Тръмп пред Общото събрание на ООН. И така, Вашингтон няма да толерира енергийна зависимост на Европа от Русия, което се отнася 100% за България. Освен това, Тръмп каза, ОПЕК мами с високите цени на петрола. Съединените щати ще продължат с санкциите срещу корумпираната диктатура на Иран. Същевременно, американският президент, без да назове специално Русия, отправи предупреждение, че химическо оръжие в Сирия ще предизвика американска реакция. За всичко това ще говоря след секунди с Руслан Трат от сайта DR Military. Още повече, Израел каза, че не е впечатлен от руските доставки на нови ракети за Дамаск и Израел ще продължи операциите си срещу проиранските милиции в Сирия. Тръмп, впрочем, защити и политиката си на митническа война срещу Китай и всичко това в името на честна и уравновесена световна търговия. Изобщо, свободата на икономиката е важна в очите на Вашингтон и България не е добре представена. Според годишния доклад на канадския институт Фрейзър, разпространен в България от Института за пазарна икономика, София, България е на 46-то място в света, забележете, след Ботсвана и Перу и преди Уганда и Монголия. Това унизително положение, класиране и липсата на напредък се дължи на много причини. Плоският данък не спасява това, че отново се влошават оценките за независимостта и безпристрастността на съда, както и липсата на доверие в полицията. За това ще говоря до вечера с юриста Иван Брегов от Института за пазарна икономика, като ще направим обобщение на проблемите на Темида в Полша, в Унгария и в България. Знаете, че Варшава вече е дадена на Европейския съд заради политическия натиск върху правосъдната система в страната. Освен това ще коментираме и знак за какво е новото активизиране на комисията КОМПИ, която запорира част от имуществото на Трайчо Трайков, който беше, ако си спомнете, министър на енергетиката и се обяви срещу руското енергийно влияние. В България комисията обаче не проверява сделката, с която Ахмед Доган придоби ТЕЦ Варна. Върху лошото състояние на икономическата свобода в България се отразяват и популистските изявления, като тези на Корнелия Нинова и особено на Красимир Каракачанов, който, знаете, де-факто поиска връщане на соцконтрола върху цените. По този повод в Твитър Делян Делчев написа с горчива ирония. Казарма, трудови войски, затваряне на границите, разселване, регулиране на цените на основните стоки, ограничение на партиите. Това не е фантазията на Каракачанов, това е програмата на второто правителство на Георги Димитров. Има и друга причина за лошото икономическо класиране на България – корупцията. Германската фондация Фридрих Науман за поредна година ще издаде книга за правителствените разхищения в България. Затова фондацията призова гражданите да и подават сигнали, които след проверка ще бъдат включени в изданието «Черна книга 2018». До сега в предишното издание влязоха, например, ремонта на столичния булевард Дундуков от небезизвестната след Своге фирма Трейс, златния ремонт на НДК Зоопаркът в Пловдив, буклука на Варна и изчезналите стадиони. За всичко това ще говоря до вечера с Даниел Кадик, директора на фондация Фридрих Науман за България и за Югоизточна Европа. И нещо много, много по-приятно. Снощи Мария Касимова Муасе представи на своите почитатели новата си книга. Ето е «Балканска рапсодия», която е издадена от издателство «Колибри». Книгата се радва на успех, знаете, и в класацията на книжарници «Хеликон». Ще говорим за тази книга, която ни връща назад във времето. Добър ден, госпожо Касимова Муасе. Добре дошла и благодаря, че си с нас, Мария. Добър ден, благодаря за поканата, за мен е чест. Още повече, това е една семейна история, за която ще говорим след малко. Две думи за времето сега. Безплатни преводи с телефона ти. FireUp.com.
Днес ще бъде предимно слънчево, но хладно. След обедните часове ще има временни увеличения на облачността. Ще духа умерен в югоизточната половина на страната и временно силен североизточен вятър. Максималните температури ще бъдат между 14 и 19 градуса, в София около 14. Светкавични преводи с телефона ти. FireUp.com